Искаше, но нямаше това право, нямаше това право. Където и да питам сърцето те я търсеше, искаше да те види отново, искаше да знае къде си в този час. Но всичко беше кълътно, ти не искаше да видиш моята болка, защото ме мислеше това. Дай му повече време, да мисля защо ти ме остави там. When you said that in a way you probably do the right thing when rain falls away on the sleeping moon. You probably know I have to do away, never be the one you love, you have to treat. И за това, което исках аз да бъда нещо повече, което можех да направя е да се върна там, където някога имаше мечти, имаше любов, а не разбити мечти. Разбитите мечти ме караха да бъда там, където исках да бъда някъде сам. И когато можех да го направя, всичко можех да направя. Нямаше време да се върна там. Нямаше как да се върна, но всичко, което исках да направя е да те върна. Същата една лъжа, всичките ти мечти, които ти правихме, беше само една лъжа. Исках аз да знам иллюзия ли беше любовта, че те обичах аз така, или че ти с мен така лошо се влюбиха. Искаше да видиш там, където аз те любя, и всъщност не лага. Всичко беше една измама, една иллюзия, която ти беше сътворила само за да видиш моята тъга. Ела, виж тъгата ми в това сърце, което те държи се ден и нощ. Търсеше ден и нощ, ти го разби, защото ти трябваха само пари. Проклета бъди, не искам да те виждам повече. Върви на майната си, гледай някой друг с това, което исках аз да ти докажа, че ти можеш да бъдеш нещо повече от това, но ти стана един буклук. Не мога да повярвам как можах да обичам такава долна нещастница. Исках да зная само, че това ти си едно долно същество. Не искам да те виждам, може би. Дай му това, което можеше да направя е нещо не друго различно, което можех да бъда или искам да бъда. Това беше ти. Ти си една измамница, една мошенница, една долна предателка в любовта ти. Нямаш място, И когато можех да ти го кажа, исках да ти го кажа. Да, това, което исках да бъда аз сега. Това, което ти направи с мен, не искам да те виждам повече през живота си. Ти си една измамница, върви на майната си, търси някой друг, който може да ти го направи. Ти си една проклета долна измамница. Проклетото ми сърце обичаше една лъжкиня, която искаше пари, грях да не види. Виж само това, което ти направи с мен. Върви по дяволите, аз не съм ония улегопрен, който ще плаче повече за теб. Плаче за теб. Той няма да съм аз. Няма и да бъда никога. Никога няма да бъда аз това, който ще плаче за теб.